колеги и ученици. За мен е огромна чест да ви приветствам добре дошли на откриването на новата учебна година в езикова гимназия Иван Вазов. Щастлива съм, че я посрещаме в обновени сграда и двор с завършена многофункционална спортна зала. Тези придобивки, заедно с високите резултати на външните оценявания, състезания и олимпиади, ме карат да се гордея с вас, скъпи ученици и учители. Обръщам се първо към вас, осмокласници. Да си възпитаник на езикова гимназия Иван Вазов е голяма чест и огромна отговорност. Бъдете здрави, щастливи и много трудолюбиви, за да запазите и подобрите големия си успех да бъдете ученици в едно от най-добрите училища в България. Уважаеми 12-класници, добре дошли на последния за вас първи учебен ден. Нека краят на 12-ти клас ви донесе удовлетворение от усиления труд през последните 5 години. Вие заслужавате да реализирате мечтите си и аз съм убедена, че ще го направите. Скъпи колеги, да бъдеш учител в физикова гимназия Иван Вазов на толкова умни и талантливи млади хора, каквито са нашите ученици, е огромно предизвикателство. Но вие се справите успешно. Без вашия неуморен труд, отдаденост и любов, училището ни нямаше да бъде същото. Бъдете здрави и продължавайте все така да обичате и подкрепете нашите възпитаници. Уважаеми родители, вярвам, че заедно ще направим най-доброто за нашите деца. Нека да ги подкрепиме в нелекия им път. Нека им дъхваме увереност, за да ги убедим, че с труд и упоритост ще израснат като знаещи, можещи и успели личности. Уважаеми гости, благодаря ви за неизменната подкрепа през годините, лично ваша и тази на институциите, които представяте. Нека да е здрава, успешна и вдъхновяваща учебната 2024-2025. Успех на всички ни!